За майките с деца, които искат да имат времето да бъдат с децата си и съответно да ни им липсват парички, имам нещо за вас. Темата днес е за майки с деца, защото искам да дам този месец, само за юни, на поне 1000 майки възможността да започнат нещо свое паралелно с работата си за заплата, евентуално ако работят нещо в момента. И да дойде момента, в който те да се откъснат от тази работа за заплата и да работят само това. Коя съм аз? Борислава Метахчова се казвам. Аз съм лайф коуч. Колко модерно звучи това. Помагам на хората да подобрят качеството си на живот. Маркетинг ментор съм, защото от няколко години се занимавам с дигитален маркетинг и знанията, които ги имам, ги предавам на хората, които работят заедно с мен. Минимална инвестиция, никакви предварителни умения не са нужни, просто споделяне в социалните мрежи, един път дневно, всеки ден. Това са моите препоръки и резултатите идват много бързо. Искам да кажа на всички майки с деца, колкото и да ви се струва невъзможно да предоставите на децата си себе си като една спокойна, грижовна майка в този забързан, хаотичен, негативен свят. Колкото и невъзможно да ви се струва това, то е възможно за вас. И това, че другите живеят в хаос, стрес, негативизъм, безпаричие, не означава, че вие трябва да живеете по този начин. Може да звучи грубо, но всичко е въпрос на избор. Възможности има много. Въпросът е кой, кога е готов да отвори съзнанието си, първо да ги проучи.